Какво ви доведе днес на нощта на предприемачите? Ами аз съм скоро завърнала се от чужбина. Живях в Австрия 12 години и по принцип там съм завършила и имам собствен стартъп. И съответно реших, че като дойда тук трябва да се интегрирам в тукашната среда на предприемачи, така че това е причината основната. Страхотно. За сега успявате ли да постигнете това? Ами аз съм тук от 20-30 минути, но вече се запознах с 5-6 човека, така че... Това е много добро темпо. Да, интересно ми да видя с какво се занимават младите хора в България, какви неща развиват и така. А какво ви накара всъщност да се върнете тук да развивате бизнеса си, а не там? Ами ако трябва да съм съвсем честна с вас, това са основно данъците. Това е много важно. Да имаш фирма в чужбина не е много добре, наистина. И бюрокрацията също е доста лоша. Нищо, че хората плюят България. В това отношение смея да твърдя, че е много по-добре. Защото моята фирма вече от около 8 месеца в България и нещата са много по-добре, така че за хората, които мислят да се